Здравейте! В това видео ще ви представя фруктозния метаболизъм. Първо, къде се намира фруктозата? Фруктозата се намира в плодовете, в меда, във всички захарни изделия, защото захар означава захароза, следователно тя се състои от еднакви количества фруктоза и глюкоза. И на още едно място има фруктоза в широко използвания напоследък, така наречен високофруктозен сироп, който се състои от 55% фруктоза и 45% глюкоза и който се използва в производството на безалкохолни напитки и в хранителната промишленост. Така че ако вие приемате безалкохолно или ядете захарни изделия, то вие приемате фруктоза всеки ден. Първо, как се транспортира тя? Тя преминава през клетъчните мембрани, а в кръвта се транспортира сама, защото тя е водорастворима, както всички монозахариди. Но през клетъчните мембрани тя се нуждае от специфичен транспортьор, който се нарича глут номер 5. Това са глюкозни транспортьори с различни изоформи. Този е основният, който се занимава с нейния транспорт и е инсулинонезависим като транспорт. По отношение на метаболизма, как се метаболизира, кои органи? Това зависи от ензимния набор, т.е. ензимите, които се намират в самите органи, което се определя от ДНК, предопределя съответните реакции, които ще бъдат извършени. На дъската с различни цветове са означени различните органи. Първо най-отляво това е процеса на гликолиза. С червено е представен метаболизма в черен дроб бъбрици и ентероцити по този начин. В зелено е представен в мускули и масна тъкан, а в синьо в други органи, които ще разгледаме. Нека да започнем с черния дроб. Тоест, какво ще стане с твоя черен дроб, ако ти консумираш твърде много фруктоза? Да видим. Първо, фруктокиназата фосфорилира фруктозата с помощта на АТФ до фруктозо-1-фосфат. След което, салдолаза Б, фруктозо-1-фосфата се разцепва на 2-3 оси. Едната се нарича дихидроксиацетонфосфат, метаболит от гликолиза или глюконеогенеза, в зависимост от нуждите на клетката, и глицералдехид, който има две опции. Едната с триокиназа да стане глицералдехид-3-фосфат, също метаболит от гликолиза или глюконеогенеза, а втората опция е с алкохол дехидрогеназа и кофактор НАД да се превърне в глицерол, след това с глицеролкиназа в глицерол-3-фосфат и една молекула АТФ. Образуването на глицерол-3-фосфат е началото, гръбнака, за да се формират триацилглицероли в черния дроб. За тази цел обаче са нужни още три мастни киселини, които идват от ацетилкоа, той от пироват, а той от 2-3-ози. Тоест, ако трябва да направим извод, в какво ще се превърне фруктозата в твоя черен дроб, отговора е: или ще влезе в гликолиза, или ще влезе в глюконеогенеза, а даже оттам може и към гликоген да продължи. И накрая, четвърти вариант е да се превърне в триацилглицероли. Но триацилглицеролите от черния дроб имат една определена съдба, а тя е задължително извеждане от черния дроб с помощта на VLDL. Това са липопротеини с много ниска плътност, Very Low Density Lipoprotein се наричат, които в кръвта се превръщат в LDL, т.е. липопротеини с ниска плътност. Само че, когато имаме свръхконсумация на фруктоза, това означава да приемаме повече от една безалкохолна питка на всеки ден обаче, всеки ден поне по една, с или без захарни изделия, и състояние, в което капацитетът на формираните триацилглицероли от черния дроб надвишава възможността те да бъдат изкарани с VLDL. В тази ситуация те ще се акумулират в черния дроб и ще дадат началото на развитие на така наречения неалкохолен мастен черен дроб. Още нещо за черния дроб е въпроса: на кое ниво в гликолиза се включва фруктозата? Отговорът е: фруктозата в черния дроб се включва на ниво триози в гликолиза.
на ниво на тези две-три ози. Защо това е важно да се разбере? Защото това предопределя така нареченото неинсулиново зависимо разграждане на фруктозата в черния дроб. Защо казваме неинсулинозависимо? Кое е инсулинозависимо? Инсулинозависима е гликолизата. И тя се предопределя от основния регулаторен ензим фосфофруктокиназа 1, който се активира от инсулина. Но фруктозата, включвайки се под него, заобикаля регулаторния пункт и би могла да даде големи количества триацилглицероли в черния дроб при свръхконсумация. Следващата тъкан, това е масната тъкан, да видим и да си отговорим на въпроса, ако ти консумираш повече фруктоза, тя в какво ще се превърне в твоята масна тъкан? Отговорът е, с хексокиназа фруктозата ще стане фруктоза 6-фосфат, директно с една реакция влиза в гликолиза. Оттам продължава до пироват, ацетилкоа, масни киселини, триацилглицероли. Така, обаче за тях ни трябва и глицерол 3-фосфат. И сега забележете. В масната тъкан глицерол 3-фосфат се получава ето с тази реакция глицерол 3-фосфат дехидрогеназна от дихидроксиацетонфосфат. Защото в масната тъкан липсва ензима глицеролкиназа. Така че директно по този начин ще получим основата глицерол 3-фосфата, който ще даде формирането на триацилглицероли. Тоест, ако ти консумираш твърде много фруктоза, какво ще стане с твоята масна тъкан? Ще се превърне в мазнини. Това са триацилглицеролите. Още нещо. Формирането на триацилглицероли в масната тъкан по този начин, за разлика от тях в черния дроб, по този начин, е различно като съдба на получените триацилглицероли, защото в черния дроб те се извеждат задължително с VLDL, докато в масната тъкан те не се извеждат, те остават на съхранение като склад за енергия. И третия вид органи, третия вид метаболитен път за развитие за метаболизъм на фруктозата, това е така наречения сорбитолов път или полиолов път. Сорбитоловия път включва две реакции, алдозоредуктазна и сорбитолодехидрогеназна, която дава възможност глюкозата да стане фруктоза чрез сорбитол, както и обратно, тъй като реакциите са обратими. Тези два ензима се намират в семенните везикули и това е много важно за формирането на сперматозоидите също така, защото фруктозата е основният енергетичен източник на енергия за сперматозоидите. Но това, че двата ензима се намират на различни места, предопределя някои патологии в този път. Този ензим се намира в очната леща, бъбречните гломеруli, периферните нерви, яичници и семенни везикули. Но не е в черния дроб. А този ензим се намира в черен дроб, яичници и семенни везикули. Кога се активира този път? Когато има твърде много глюкоза. Кога има? Най-често при нелекуван диабет, състояние в което има хипергликемия твърде висока и когато тези органи, които са неинсулинозависими, могат да я поемат в свръхколичество. Поемайки я, те я превръщат в сорбитол. Само че, тъй като в лещата, бъбричните гломеруli и периферните нерви го няма сорбитол дехидрогеназата, това ще доведе до твърде увеличение на сорбитола в тези тъкани, а той е осмотично активен. Той привлича към себе си вода и води до осмотично увреждане на тези тъкани. С това се обяснява и ретинопатията, невропатията и нефропатията, както и катарактата като странични, като осложнения на нелекувания диабет. И накрая трябва да обясним и дали има ензимни дефекти в този път. Да, има. Първият ензимен дефект е на ензим, който е описан. Това е на ензима фруктокиназа. Нека първо да кажем, че всички тези заболявания, при които има дефекти на ензимите, се дължат на гена за ензима, т.е. причината е в ДНК, и се наричат ензимопатии още. И тази болест, при която има дефект на фруктокиназата, се нарича есенциална фруктозория. Фруктозория означава, че фруктозата се отделя в урината. Тоест, като заболяване протича доброкачествено, защото тя е водорастворима и се отделя в урината. Така че не налага особено лечение. Но
Втория дефект е при алдолаза B. Заболяването се нарича hereditary fructose intolerance, т.е. наследствена фруктозна непоносимост. И тук вече има различни последствия. Както знаем, последствията на ензимопатиите са две. Първото, много ниско ниво на продукта или тотално липсващ. И второто, твърде високо натрупване на субстрата и оттам странични пътища, които водят до получаване на токсични продукти. Къде тук е проблема? Проблема е в натрупването на субстрата, това е фруктоза 1 фосфат, който обаче не е като това заболяване да се отдели в урината, защото съдържанието на фосфат предопределя, че той не е водорастворим и води до следните последствия. Увеличението му първо задържа фосфат в себе си. Фосфата, свободният фосфат, неорганичният фосфат е необходим първо на гликолиза. Защото гликолизата има една реакция глицералдехид 3-фосфат дехидрогеназна, която изисква неорганичен фосфат. Ако той намалее, защото е задържан в фруктоза 1 фосфата, гликолизата няма да може да бъде извършена. Ниското ниво на гликолиза ще доведе до ниско ниво на АТФ. А това ще доведе, т.е. няма енергия за клетката. А това води до високо АМФ. Оттам високият АМФ ще доведе до голямо разграждане и краен продукт, пикошна киселина, която може да доведе до съответните бъбречни усложнения след това. Друго нещо още, а това е, че фруктоза 1 фосфата, заради пак ниското ниво на неорганичен фосфат, който се получава, води и до ниско, до потискане на гликоген фосфорилазата. Тоест и разграждането на гликоген ще бъде инхибирано. А също така и глюконеогенезата ще бъде инхибирана, защото няма да има достатъчно енергия, АТФ е ниско, за да може да се осъществи глюконеогенеза. Така че хипогликемия ще бъде друг от симптомите, който ще се развие при това заболяване. Това е всъщност метаболизма на фруктозата в различните тъкани.